Ти не можеш сега да тичаш. Хайде, слушай. Искам да тичаш. На Берковица, на Берковица какво ще прави? Колко дена ще е там, бай, Ваня? 2 седмици. Оле. А? И какво ще речакам? Кога ще се го вземете? Но те ще го докарат. Те там по празниците нещо. Ага. Престани да буташ седалката. Не буташ седалката. И аз това казах. Не буташ седалката. Митко. Митко. Ще го тляскам. Митко. Той не може го кажи. Това е смешно, че повтаря, ама не може да ти кажа. Пламени Стефан Къцето и Бойбе Никито е така ядаха за 9 лева джоб на Добревски. Какво свирите, бе? Не така казах.
ți-e topul? Care ți-e topul? Ce nu-mi topul? A? Măcurema? E bine, am adăugut că ne-am adăugut că mai ai ce-mi topul măcurema. Care ți-e topul măcurema? Am măștat de măcurema. Covid studiu, nu cazul aici? Brză de mărit. Hmm.